Темата е приоритетна и важна. Темата за енергийната бедност от дълги години е трябвало да бъде решена в страната. И аз много пъти съм казвал, че може би не сме правили достатъчно, за да адресираме социалните неравенства, за да подпомагаме хората, които са в нужда. Именно в този смисъл и темата е част от Националния план за възстановяване и устойчивост. Това е реформа, която трябва да се случи и ще се случи. Приемам бележката, че може би има забавяне. Съгласен съм, но в момента сме в финалната фаза на изчистване на този въпрос. До къде сме стигнали? Има, както знаете, комисия, която се занимава с тази тема, експертна комисия, която разработва дефиницията за енергийна бедност. Тя стигна до краен резултат, с благодарим на учените от БАН, които също бяха част от нея, които посъветваха как да се определи дефиницията. Тя ще включва три елемента, както доходен критерий, така и социален статус, така и имущество.